приятели, сигурно ще го очудя с това, че ще направя заключение без да говоря за избори. Ще ви говоря за деня след избори, за 10 юни. Представете си, събуждате се и разбирате, че Бойко Борисов е първа политическа сила, ДПС са втори, трети са Възраждане, четвърти са хората, заради които сме отново за не знам кой път на избори. Пета е Нинова, която е загубила поредните десетки хиляди гласове. Министър-председател е Бойко Борисов, а най-важният човек в парламента е Делян Пеевски. И това, скъпи приятели, не е просто хипотеза. Такъв може да бъде животът ни 11, 12, 13, 15 юни. Затова ви казвам, мислете за след изборите. Искаме ли България, нашата родина, да се върне назад с десетилетия? Искаме ли да се върне обратно към едноличния режим на Борисов, за който се надявахме, че вече сме забравили? Искаме ли това? Защото България не е просто територия. България е мястото, както каза Иваня, в което живеят нашите родители и нашите деца. Единствената алтернатива и единствената организация, обединение, което може да спре това, което може да спре реставрацията на едноличния модел на Борисов, е Солидарна България. Да не го позволяваме.
Да не позволяваме хората да си мислят, че няма какво да се направи, че няма кой да се противопостави нито на Борисов, нито на Пески, нито на Христо Иванов и на Кирил Петков. Защото това не е вярно. Алтернатива има. Алтернативата е стандартна България. Парламент. И на 9 юни